Историята е изпълнена с моменти, които преобръщат целия ход на човешката цивилизация. От велики победи и революции до трагедии и събития, които поставят начало на нови епохи. Някои моменти изглеждат твърде невероятни, за да са истина. Затова днес ще разгледаме топ 10 най-невероятни исторически събития, които оставят отпечатък върху света и за които ще се говори вечно. Номер 10. Приземяването на Луната. На 10-то място поставяме едно от най-великите постижения на човечеството – първото приземяване на Луната през 1969 година. Астронавтите на мисията Аполо 11 Нил Армстронг и Бъз Олдрин извършиха историческия полет, доказвайки, че човекът може да преодолее бариерите на пространството. Армстронг произнася емблематичните думи: "Това е малка стъпка за човека, но гигантска стъпка за човечеството." Този момент не само, че е невероятен за времето си, но и променя перспективата за човешките възможности. Номер 9. Падането на Берлинската стена. На 9-то място е падането на Берлинската стена през 1989 година. Този исторически момент бележи края на Студената война и началото на обединението на Германия. Стената, която разделяше източен и западен Берлин в продължение на повече от 28 години, се срути, когато стотици хиляди хора се събраха по границата, премахвайки бариерите на идеологии и разделения. Това събитие се превърна в символ на политическата свобода и на голяма историческа промяна. Номер 8. Американската независимост. На 8-мо място е Декларацията за независимост на Съединените американски щати през 1776 година. Този документ, подписан от 13 колонии, отбелязва началото на нова ера за Америка и слага основите на една от най-великите нации в света. Писането на декларацията, начело с Томас Джеферсън, е било отговор на тежкото управление на Британската империя и поставя началото на нова ера в политическата и социалната история на човечеството. Номер 7. Възходът и падението на Римската империя. На 7-мо място поставяме събития, които се случват за повече от 500 години. Възходът и падението на Римската империя. Империята, създадена през 27 година преди новата ера от Октавиан Август, е най-великата и военна политическа сила на античността. През 1476 година след Христа, последният император на Рим, Ромул Августул, е свален, което бележи края на Римската империя в западния свят. Това събитие води до формирането на средновековието и променя съдбата на цяла Европа. Френската революция. На 6-то място поставяме Френската революция от 1789 година. Мощната политическа и социална промяна във Франция разрушава вековната монархия и установява принципите на свобода, равенство, братство. Под ръководството на фигури като Максимилиан Робеспиер и Жан-Пол Марат, революцията предизвиква една от най-големите промени в съвременния свят, като нейното влияние се усеща и до днес. Номер 5. Първата световна война. На 5-то място поставяме Първата световна война, която започва през 1914 година и променя облика на света. Войната, която включва почти всички големи световни сили, води до разпадането на империи, създаването на нови нации и променя политическите и социалните структури по целия свят. Това е едно от най-разрушителните конфликти в човешката история, който оставя дълбоки белези върху обществото и геополитиката. Номер 4. Възходът на нацизма и Втората световна война. 4-то място заема Втората световна война. Това е войната, която обхваща почти всеки континент и променя изцяло политическата карта на света. Под ръководството на Адолф Хитлер, нацистска Германия започва агресивна експанзия, което води до глобален конфликт, в който загиват над 70 милиона души. Краят на войната променя света с появата на Съветския съюз и Съединените щати като суперсили и създаването на Организацията на обединените нации. Номер 3. Откритията на Христофор Колумб.
На трето място поставяме първото откритие на новия свят от Христофор Колумб през 1492 година. Това събитие не само, че поставя началото на ерата на географските открития, но и напълно променя историческото развитие на Европа, Америка и света като цяло. Колумб, финансиран от Испания, открива нови континенти, които по-късно ще доведат до колониализма и глобалната експанзия. Номер 2. Апокалипсисът на Чернобил. На второ място поставяме трагичния инцидент в Чернобил през 1986 година, когато ядрената катастрофа в Съветския съюз променя същността на ядрената енергия и начина, по който светът гледа на безопасността. Възстановяването от катастрофата и последствията, които остави, продължават да влияят на глобалната политика и ядрените стандарти. Номер 1. Разпадането на Съветския съюз. На първо място поставяме едно от най-невероятните събития на 20 век – разпадането на Съветския съюз през 1991 година. Съветския съюз, който беше суперсила и една от водещите държави в света повече от 70 години, изведнъж се разпадна в резултат на политическите и икономическите проблеми, които го обременяваха. Промените започнаха с реформите на Михаил Горбачов, известни още като перестройка и гласност. Но те се оказаха недостатъчни, за да предотвратят разпадането на режима. През 1991 година 15 независими републики оставят своята независимост и прекратяват съществуването на Съюза, а най-голямата от тях, Русия, се превръща в нова, по-свободна политическа реалност. Разпадането на Съветския съюз завършва една ера на студена война и поставя нови основи на геополитическите конфликти през 90-те години и след тях. Тези невероятни исторически събития не само, че са променили световния ред, но са оформили бъдещето на милиарди хора по света. От революции до открития и трагедии, всяка от тях остава своя отпечатък в историята. Когато поглеждаме назад към тези моменти, можем да се запитаме какви нови събития ще оформят бъдещето. Само времето ще покаже, но едно е сигурно – историята продължава да се пише.